разбрахте от Своге. Какво ще кажеш? Ами, нашият клуб се представи много добре. Изключително добър старт за нашия клуб в началото на този сезон. Вярвам, че това е тепърва нашето развитие за новите ни успехи в нашия клуб и доста добре се представиха моите деца в първото състезание. Колко медала спечелихте? Спечелихме 8 медала от общо 11 участника. За нас това е доста голям успех, защото все пак това е за нашия клуб, който е на близо една годинка. Не сме имали толкова добри успехи до момента. Колко деца тренират в самия клуб? Клуба тренират около 30 деца, разделени в две групи. При тебе всеки може да тренира. Така е, да. Единственото, което е, децата е хубаво да имат 5 годишна възраст в залата, за да може да поемат добре информацията, която им давам като тренировка. Какво ги учи таеквондо? Таеквондото е много хубав спорт, учи ги на дисциплина, на уважение, знаят как да действат във всяка една ситуация. Разбира се, това, което учим, не могат да го използват като атака и да се атакуват. Това го използвам само за самозащита, знаем кога да използваме нашата сила и това е като цяло. Учим се да бъдем добри хора, дисциплинирани, да знаем кое кога да използваме. Ти преподаваш олимпийско таеквондо. Какво е разликата между бойното таеквондо? Ами то всъщност нашето таеквондо е боен спорт, олимпийската версия. При нас главно се използват повече крака, в защита сме в ръце, докато другата дисциплина таеквондо стил ITF, те тренират повече с ръце, докато нашето олимпийския спорт, бойния. Има ли олимпийски надежди в Горна Оряховица и ще излязат ли олимпийски надежди от клуб Кондор Горна Оряховица? Разбира се, всеки си мечтае за това нещо. Вярвам, че стъпка по стъпка, с желание, тренировки, много тренировки, ще успеем да стигнем и това. Благодаря ти. И аз благодаря.